мај Сотири, каде си го мај братко? Оште чакал твоја знат. Сотири, Сотирис, каде си ти? Колко бори преживяхме. Помисли какво ми обеща. Още чакам твоя знак. Ви го обеща да разкажеш какво има там, рай или ад. Направи ми и сега една последна услуга. Прати ми писмо, Сотирис од там, рай е или там е враг. Тук светлинари има, улици горят, но не топли никого. Щом черни са сърцата, прати ми знак. Сотирис од там, има ли покой за грешния свят? Тук светлина има, ти ми го повтаряше, но тя умира в хората. Щом черни са сърцата. Ей, мај Сотирис, пријателю мој, една вест ми испрати. И твоето място и то те чака. Се едно ще се завърнеш пак в другия свят. Кажи ми, Сотирис, в крайна сметка какво е там? Ако ме чуваш, дай ги знак. Една дума, един дъх, един звук. Тук всички светят отвън, а вътре бавно гаснат. Адере, гумбаре, ти ми обеща. Когато дойде моя час, да дойдеш ти и последния ми път да бъдеш свет и да ми разкажеш дали сред мрака има светлина. Прати ми знак, Сотирис од там, прати ми знак, да не съм сам. Светлина има, но няма вода.
свата.